Здравейте! Това е четвъртата част на урока за основните правила за произношение на френски. В това видео ще се запознаем с всичките фонетични словосъчетания, които правят звукът Е. Отворено Е. Комбинацията от двете букви А и И прави звукът Е. Като например une fraise – ягода. Изговаряме отворено Е в думата. Fraise. По правилата за четене, С между две гласни се изговаря З. Затова чуваме fraise. Нямото Е на края на думата не го произнасяме. Une fraise. Une maison. Къща. Une maison. Изговаряме отворено Е в думата. Une maison. Une fraise. Une maison. Нека видим още две думи, в които имаме А и. Un balai. Метла. Бале. Изговаряме Е, тъй като думичката завършва на А и. Бале. Une fontaine. Изговаряме отворено Е в думата. Fontaine. Un balai. Une fontaine. Друга комбинация, която прави звукът Е, и когато имаме ъ-зед. Най-често ще го срещате в края на думите. Ъ-зед произнасяме Е. Като например в думата un nez. Означава нос. Изговаряме отворено Е. Не. Un nez. Ъ-зед прави звукът Е. Комбинацията от Ъ и И също прави звукът Е. Като например 13 е числото 13. 13 изговаряме отворено Е в думата, но изписваме Ъ и. 13. Или 16 числото 16. 16 изписваме Ъ и, но произнасяме звукът Е. 13. 16. 13. 16. Нека видим още два примера, в които имаме словосъчетанието и. Une reine означава царица. Une reine изговаряме отворено Е в думата. Reine. Или une neige сняг. Une neige изговаряме Е. Neige. Une reine. Une neige. Друга комбинация на френски, която прави звукът е когато имаме т заедно. Най-често ще го срещаме в края на думите. Например, un bonnet означава шапка. Un bonnet изговаряме отворено Е в края. Bonnet. Un bonnet. Или в думата un poulet пиле. Un poulet. По правилата за четене ОЮ прави звукът У. Poulet. Т в края на думата изговаряме отворено Е. Un bonnet. Un poulet. Ето още два примера с думи, които завършват на ЕТ. Аналфабе означава азбука. Алфабе изговаряме отворено Е в края на думата. Алфабе. PH
по правилата за четене и произношение прави звукът F. Алфабе. Азбука. Или в думата un robinet означава кранче. Robinet. Un alphabet, un robinet. И двете думички се изписват с Т в края, а произнасяме отворен звук Е. Алфабе, робине. Друга комбинация е когато имаме ЕР, което отново прави звукът Е. Най-често ще я срещаме в края на думите. Да видим два примера. Un dîner означава вечеря. Un dîner изговаряме отворено Е. Dîner, но изписваме думата с ЕР. Или un boulanger означава хлебар. Други две думички, които завършват на ЕР. Un papier означава хартия. Un papier изговаряме отворено Е в края на думата. Papier. Или un panier означава кошничка. Un panier изговаряме отворено Е. Panier. Това беше всичко за този урок. Благодаря ви за отделеното време.